предишното излагане на Арома ТВ с любезното съдействие на сестра Хилтън, искам да кажа Софи Маринова, понеже ако някой не я е познал, да не се бърка. И понеже нашата нова година дойде отново, сега ще ви се изложим по случай новогодишното ни излагане. Имаме специални гости. Шотландски адвокат, който още не може да изкачи стълбите, зато ще го пресрещне по гледалната зала, където случайно ще напалим огъня преди да видим какво се случва около нас по време на рекламите. Давай ни ти бъй. Ми за огъня трябва киприт, нищо, че си имаме пожарника. Хайде, време! Понеже нямаха 10 лева. За някакъв декодер, разбираш. Ма за какво има декодер, като си има телевизия, бе? Сега ще ми играеме пълна глутница. Има зелка. На Хафиз Хала. Стани адвокат. И групата Шотландски вдовец пълен провал със светлинното му шоу в огледалната зала преди да се изгуби да намери себе си в Джурасик парк, може би. Благодаря за рекламата. Както се казва, без да има очалка, не знам защо ние сме в миналото поколение, което държи на класиката. И като едни класици в отбрания квартал, понеже е тъмно, зато няма да ви го показваме, да не дойдете да ни го вземете, по някаква социална или сексуална европейска програма, нали така? И зато тук пазиме генофонда на човечеството от махалата, бе. Иначе дебелите, докъде са докарали, мисля, че прекалиха, нали? Сега ще ви представиме новогодишната програма на Арома ТВ с нейната гостинка Алагала Пугачадала. Но първо ще запалим огъня в зацата. Моля някой да се самонаеме да запали огъня, понеже идват реклами. А времето изтича, може би. Стига, бе. На белите, се пойпати, бе. Сега ще направим вакцинация. Айде огнярчето, бе, пали огънчето. Палим. По случай новата година и градина и решихме да си изложим и ние да направим жива картина от дома. Понеже само аз съм пипала циганка, понеже съм... Ще палим. Ето така се става шотландски вдовец. И тя избягала за социалните и сексуалните помощи за деца. Но добре, че трябва да си запали огъня където и трябва. В отбрания квартал дошла на нова година, понеже не иска да ходи в старата детска градина за бели дебели. Сега те ще изгори старите спомени, старите ненужни неща. Защото ако и бяха нужни, за какво щяха да и бъдат в огъня? Не знам защо вестник Телеграф сме го избрали за autoдафето, но изглежда, понеже телеграфира погрешно. Не знам защо си избрал това хубаво име, но след името трябва да се носят последствията.
I'm sorry ако не сте разбрали. Още нещо ми трябва. Вестник ми трябва. Сигурно някой теле е станало граф и затова е телеграф. Публиката също може да участва. Ние също сме хора, може да си подчиним. Все едно вие си играете новата година в най-новата детска градина на Штайнер, брат му. Шотландски вдовец. Сестра му чашка Васева. Какво лошо има да ходиш в Шотландия, когато няма какво да правиш в Америка? Защо не се движат светлинките, бе, брат? Детето ми! Детето ми! Това може дете ли, бе? Това са някакви непролози на пари. Ама ти не познаваш ли парите, бе? Те са фалшиви, бе. Аз за украса. Фалшиви, не фалшиви, ще ми свършат работа. Тия белите, нали, не знаят какво да правят, истинските, па ако им дадеш фалшиви, няма ти. Те няма да знаят какво да правят. Един въпрос. Кога ще пълно? Скоро. Да, бе, чисто празнаме. Айде. Ще отвориш айшето от тук. Кажи ли такова нещо? Ще извините, ще отидеме до агенцията, на които е даже Чарли Чаплин превода вика. Добре, че не е тук, да не се излага. Танц с вещици, прелит на печата. Нощен труд. Тук от публиката ма много. Как са да им прави без другите? Платиха. Най-накрая истината да каже да. Без виска. Понеже някой му мисли, че много сме репетирали, дори веднъж не сме го репетирали, понеже нямаме желание и време, разбира. Понеже не ни платиха достатъчно. Да. И не бяха доволни от сумата, която ни дадох. Че не пари или не пари. Толкова е устаряла пресата, смисъл информацията в него, че тя не иска да го регулира. Ай, марш! Тая пачамра маятка. Това му казва тоганя на промяната. Ако не го искаш всичко време, знаеш каква промяна ще тази полиция. Каква? Даже и застрахователите ще бъдат затруднени. Вие направихте ли си застраховка за живот, когато преди да дойдете на земята? Знаете ли, че е задължителна и вакцинацията? Не! Това не може да бъде! Може, може! Не, може! Не може! Айде на бас, че може! Може ли да си трампиме нещата за малко? Да се огледаш в огледалото и да видиш как изглеждаш. Ето може да се видиш какво плашило си за хората. Как ще се ожениш така, бе? Коя ще те вземе? Сега ти
Изгубила смисъл на живота и чайно го търси. Да ви помогна случайно. Ако се помогнете на нашия самолет, безплатно получавате презерватив бебе. И 9 месеца гаранция. Че е ваш. Да, това е. Така романтично се стеснява мечти. Само 613 лева на минута. По време на реклама. Минута колко минути? Час, 1 час и 13 минути, не знам колко. Виж, ако си отидеш... Ама за вас е безплатно, Слушай бе! сега. За деца по 33 години е може. безплатно. Не може ли? Уно, dos, tres, Ела да cuatro. видиш. И толкова. Ги неща по време на рекламите. 13 минути или колко си искате, времето си тече, после да не искате представление. Ма накрая трябваше да кажете, че има цензура, нямаше някакво... Не знам какво прави. Ще ви прати сега. Всяка събота и сертификат. Да, вие като че не държачите, да ходите при баба си на гости. А бабата ще бъде кучево. Ма вие малко така ми приличате на кумчо Вълчо. Ама такава роля се за баба. Ама аз на лицата се страхувам малко от вас. Това са ли пейца това? Ама баба, почемали на кинка, бей, баби! Ма защо не дойдете на хора кинка, бей? Бабо, защо гласът е така мутерал? Еми от геме отата, бей, опени улета за 40 стотинки, какво искаш па ти, бей? Значи искам да кажа на килограм кисело млеко. Аз се чуда защо мама ми викаше, вземи и на баба ти кисело мляко от най-ефтино. Така е. Да поседнем преди да полегнем. Преди да полегнем. Както се казва в А реклама. сега ловеца идва. Не знам кой ви излага да дойдете, да му дойдете на гости, без да ви предупреди, че е покалил и Рома ТВ. Но поради липса на лицензи, Я доброволец, моля, водещия не хапе. точно така, който иска да е доброволец на самоизлагането си, пътуване към себе си, ела при него. Хайде! Любезни са! Ама аз съм го гледа, мен не ме кипине. Любезното съдействие на другарката Цола Драгойчева. Като един верен локомотив на партията, изпълни своята мисия. Във всеки хотел, в който отидеш, ще стане номер 13. Да здравствуят братушки от НЛО космическата конференция. Не искам да я кажа, понеже е последна за тази да. Искам да кажа градина от 13 000 години. Стой! На колене! Внимай ти! На колене и се изповядай пред Бога. Колко неща ГМО изпи! Че до това положение се ти напреди. Зато и не вакцинирайте своите деца, да не искате да заприличват на вас самите. Особено ако носите очила, имайте предвид, че вашите кръвни и некръвни деца ще носят принудени да носят очила, за да видят това, което поне вие не сте могли и искали да видите. Така, нали, като не знае, спонсор на предприятието пише тук нищо, ние не знаем английски. Ние си четеме само Шерлок Холмс и телеграф. Не знам защо сме пред две върти, като те изглеждат на 4, а?
Който служи там, който прилича на мене, пак не съм аз. Сега сте предавани до Шерлок Холмс. Айде шотландския вдовец, бе! Ванчо! Искам да ти кажа какво донесе един твой подарък, даден не на време и не на място. Да видиш какви после може да направиш дори ти. Когато не знаеш, а имаш така добро сърце да дадеш нещо, което не ти трябва. Ти си знаеш, както би казал бак ми, Иво. Да ми кажат. Защо са две, като могат да са три? Къде е твоята баба? Искам да кажа сестра. Ще на друга дама. Ето е сестричката. Милава тя заспяна. Крупчо вълчо червената папичка. По пътя Елка Миоло. Ние сме на всеки километър. Банка, нали видя какво ми даде едно време и какво се наложи да правя, да се излага пред хората. И ще мисля, че съм завършил някое музикално училище, даже имам и диплома, че не мога да се изложа така. Но поне ни Мориконе ми е чичо да я кажа по-близък роднина. Виждате ми се, че ви липсва внимание. Колко хиляди? Толкова малко. Ама за коздак, че за десете мъже да спирам. Тира, бе. Прости ми, стоп! Прости не си. Винаги съм се очудвал, че жените в България не знаят цен на парите, не познават парите. Ама кой да им каже в училище? Те ги учат. Сега ще отскочиме до градската библиотека да видим какво учат нашите деца, за да стигнем до това положение. Айде, любите, взимайте автографите, че после не може да им видите очите, като ги виднат в телевизията. Въпросът е да можеш да се изложиш до крайен предел. Без да ти пука. Както се казва, до пълен провал. Да, точно до пълен провал. Както виждате, публиката не търпелива и не може да си свършиме работата до край. Зато ще нося да искам да кажете да си носите отговорност.
ако нещо се изпуснат или направят, което камерите не им харесва. Кажете как се казва помещение пълно с публика. Пускат по линията, разбираш би си. Ето да ви кажа какви парашути ето така падат. Ето го дали парашутчето, преди да дойдеш на земята, какво те чака 9 месеца, ако си заспал 3 секунди. Нали? И да видим сега какво ще се случи. Разбира се, да различават парите. И пред теб е останала антисоциална литература, терористична, разбира се. Сега като един не искам да се хваля като Хитлер, на огъня ще ги хваля, но понеже сме от био и еко лечение, нали искам да кажа движението, ще ги запазим за историята, да видят колко прах имат и на колко хора не им трябват тези хубави книги. Ето, даже паричката не иска, не знам защо бе безплатно е сестра ми. Не знам защо някой са довели децата да видят нещо, което отдавна са го виждали, компютърните игри. Ела на една годинка на земята. При погрешните родители. И не си разнало в някаква си зоологическа градина. И зато си вземало за да приличва на човек. Ако имате въпроси относно предаването, ние се наемаме да ви отговорим най-отговорно за моралните щети, нанесени на нацията с нашето излагане. Като една Мата Хари на Хафез Хала, не искам да виня доктор, там имаше хубава докторка, която много знае нещата, аз всеки ги гледава, никой не ги спазва, бе, докторке. Не знам защо. Изглежда, понеже ги боли гърлото, не искат да видят основното лекарство за вашето гърло. Вместо да взимат аспартам и ГМО храни, че ходите на космическа конференция, Jurassic Парк. И понеже някои неща са забранени, зато и не сме ги осветлили, а са така малко по-прикрито. Понеже действат в нощна смяна. Където няма ГМО, чалга и разни други антивакциниращи храни за вашия ум на децата. Някакво иска да свири, да се излага, да заповяда Нашето приключение. нашето студио отворено за всички, за всеки. Ето да заповяда. Аз съм омъжена жена. Точно моля. това исках да кажа. Добре, че сте омъжена жена. Добре, че... Кой каза, че е хубаво? Ми кой каза, че е лошо? За кой е хубаво? Ми за мъжът и за кой? А за мен? А за мен? А 100 000?
Знаеш колко бели дебели има, не може да направят нормално дете, бе. Ти знаеш ли нормално дете, то даже с ваксини не може да живее, а ти искаш... Това е бонус от, искам да кажа, от фирмата. Вземи една книжка за тебе и я ползвай. Извини ми се публично. Извинявам. To je провал. To mi ne. Yes! ne. Yes! Триумфираме! Триумфираме вече! Колаборанте! Катя, ела тука! Женска сила! Ема? Иво, с тебе толкова сме тренирали. Видя ли как го накарах? Всето да ми се моли на колене за прошка. Да ми се извинява пред всички отроля. Така се прави, Катя. Учи се от... Венци, виж аз това. От нас гърняните заедно. Той е колаборант. Това е невероятно. А то благодари Качули. Качула так направила. Jo, z něgo. Когато není káčula, my mogli tady máme vince, máme meso, svinskou pražohli, tak jo. A когато je káčula, zrní. Аз съм се никога так не предал. Никога. Аз не. Аз бих се не публично бих се никога не. Гриша. Je tam najgotina patice. Страхот на живота. Извините, изтекоха ни 13 минути за реклама. Това е нашата котка. Любиша Сабърки. Изглежда като лепа брена. Ако искам да ви кажа, дали от публиката Жокер, ако искате, нали, просто дръжте се добре с нея. Зависи много от нея. Като един агент провокатор с предаването Оракъл, може да ви издаде без да иска. Особено ако ни да днесите нещо... Понеже не знам кой казва, че котките не могли да се дресират. О, Боже, котката си... Ма защо бе, нали тя животно бе, защо не бе? Аз дресирах, жена ми вика, една котка не може да дресира. Дай ми 2 бири, вика, обаче от една хубавата тубург. И ставам като кибург, разбери. И влизам в съзнанието на котката, може би. Стига да не е с гемиохрани. Иначе чалка, ако слуша, няма да му работи 13-то око. Така че, деца, вие си изберете сами. Или вие ще дресирате вашата котка, или тя вас. Ако искате да си поиграте с нашето вълшебно коте, което не е препарирано, а не знам защо се прави на такова. Може би понеже е нова година и няма и то къде да отиде, никой не го е канил, дори от екоселищата, деца, спаси дете, не на прасе. Не, Коледа остави прасето на бира, се казва. Тека се излага пред хората и котката не иска да те гледа. Сега тя иска да се види на огледалото как изглежда в новогодишната. Добре, че дойде в България да опита какво лютеница.
Ама за 200-300 хиляди я щяхте да ядем българска лютеница с ГМО. Щях да случим и 13 секунди. Гларис Маринова и хубавата диджейка. Ма тя къде се сгуби, бе? Ало, брат ми. Внимателно с гарнитурите. Ще им дойде много на публиката, както се каза. Обаче нямаме време. Това трябваше в 40 дни да ви го предадеме, но понеже, нали, се очаква да дойде скоро края на света и ние бързаме да се изложим до край. И поради ценз и лиценз на Рома ТВ няма да бъде допускана до обществената телевизия само на частно парти. Ако някой иска да поддържи вълшебното котка, да не мисли, че е приспано с ваксини или някои други ГМО храни, нека да дойде да се убеди да му пусне една мишка. Искам да се пипна до нея, до свещената котка. Работи? Усещам силата, енергията, която се влива в теб. Тая котка има вероятни паранормални. Но ти се каже, разбира. Ти чува ли си така да милка? Мали, тая котка направо се свързва с други планети и системи. Тя идва, когато аз дойде. Чакай. Чувам музиката на сферите. На сферите или на Нали зверите? не обичаше кучета, бе? Пак кучета не обичам. Ама ето и това е същото. Цел живота, че те учиме в училище, бе. Че няма разлика дали си в джип или в джигули. Важното е да поемеш по червения път. Понеже мама винаги е мислила, че сте пълен провал. Докажете го да е спокойна за своето минало и за вашето бъдеще. Може да заповядате да си водите вашето рожден ден, имен ден или друг скучен ден, с който трябва да слушате пак Ала Пугачева. Или онзи там, искам да кажа, рапър. Да не ги обиждаме. Сега сме в котешкия танц оракул. Тя може да отговаря на въпроси, без никой да ги е задал. Добре, отговори ми на моя въпрос. Ти ще знаеш? Ми да, така отговаря. Как? Ти си знаеш. Аз си знам. Аз искам тя да ми отговори, ама без да го задавам. Ела.